Здравейте, приятели, добра вечер. Започваме днешния епизод на Контракоментар. Днес мой събеседник и ваш гост ще бъде професор Екатерина Михайлова. Може би най-точната визитка, кратка в едно изречение, е преподавател по конституционно право. Юрист, разбира се, и човек с дълга и откроима политическа кариера. С нея ще говорим за конституционните промени, реформата така наречената, и най-вече мотивите, с които те ще бъдат атакувани в предконституционния съд. Започваме буквално след минута, преди това, разбира се, да ви благодаря за това, че подкрепяте Контракоментар, тъй като с вашата подкрепа за Контракоментар вие давате възможност няколко много важни задачи да бъдат реализирани. Първо, разбира се, това е по този начин вие насърчавате качествената информация, която стига до вас директно от източниците. От друга страна, друга задача, която се реализира или цел, която се реализира по този начин, е, че вие с вашата подкрепа гарантирате независимостта на Контракоментар и на съдържанието, далеч от всички спорове за свободата на словото в България, за скритите и явни политически зависимости, неясните така, механизми на рекламата и оттам и възможността за скрита или явно политическа пропаганда. И не на последно място, през вашата подкрепа вие осигурявате свободен достъп до качествено съдържание, което дължим на събеседниците в Контракоментар. Бъдете активни на канала, защото колкото по-активни сте, толкова повече ще ставаме. Тоест, ако гледате на запис, и на живо, разбира се, абонирайте се за канала, пишете коментари, споделяйте това, което мислите за думите, нещата, тезите, които моите събеседници развиват. Изключително интересно ми е и важно е за мен да чета обратна връзка от вас, вашата оценка за съдържанието на Контракоментар. Също така, Контракоментар може да бъде място и за вашата реклама, ако има какво и ако искате да го покажете на зрителите на Контракоментар, както е място за рекламата на културния център G8. G8 е Център за независимо европейско художествено кино. Това е техния уебсайт. Може да го разгледате g8cinema.com, да си изберете някои от филмите, които са включени в програмата на културния център и, разбира се, ще бъдете добре дошли и много приятелски посрещнати в киносалоните на културния център G8. И последно на тази тема, на 19 януари, само след няколко дни, в петък, с моя приятел, доктор Мицов, музикант, рок-музикант, но и композитор и преподавател също така, ще говорим за историята на така наречената кафана музика, както я помним през 80-те, начина по който тя навлезе в България, премина през няколко наименования от сръбска музика, чалга музика, чалга, етно-рок напоследък. Тоест, ще поговорим по една, смея да твърда, културна тема, свързана с контракултурата или субкултурата на това, което някога беше известно като кафана музика. 19 януари, билетите вече ги има на каста на билетния център. Ще се радвам да се видим наживо с някои от вас, тези, които могат да дойдат в петък вечерта в 19 часа. G8, g8cinema.com, Gladstone номер 8 в София. Контракоментар може да бъде гледан и в програмата на телевизията ВНТ в Югозападна България, София, Кърджали и други градове, а скоро и с национално покритие. И освен това може да бъде гледан и в програмата на, в мрежата по-скоро на Netera и Elemental TV за българите по цял свят. Но естествената среда на Контракоментар, там където сме всяка вечер с вас и с моите събеседници, естественият хабитат на Контракоментар е YouTube. И в YouTube ще остане. Благодаря ви за това, че сме заедно. Започваме разговора с днешния ми събеседник, професор Екатерина Михайлова. Ето и нея. Здравейте, добра вечер. Здравейте. Добър вечер. Благодаря за това, че приехте поканата за този разговор. Наистина, заявката, с която се подходи към промените в Конституцията, най-общо казано, с риск да не бъда съвсем изчерпателен, е да се върне конституционния ред в страната, т.е. парламентарна република. Дали обаче това е така и дали не позабравихме или се пообъркахме малко сякаш, че при парламентарната република не става дума за управление на парламента, а управление чрез парламента или власт чрез парламента. Затова ми се иска да поговорим с вас и може би с първият въпрос да бъде точно в тази посока. Дали се възстанови наистина конституционния правов ред в страната или ние по обичайна традиция у нас някак криво го разбрахме парламентарното управление, именно в духа на това, което казах. Не управление на парламента, а чрез парламента. Гражданите, изборите, представителството и изпълнителната власт. Слушам ви. За да говорим, че нещо се е възстановило, трябва да го е имало.
Всъщност такова не е имало в България, защото ако погледнем предишните конституции, и Търновската, и двете тоталитарни конституции, не можем да говорим за истинско парламентарно управление. При Търновската има елементи, но не съвсем. Тоест, класическото парламентарно управление, такова каквото води началото си от Англия и се е запазило и в днешна Великобритания, е нещо, което нито сме имали, нито ще го постигнем с тези изменения, които бяха направени в Конституцията. Струва ми се, че това, което се опитаха депутатите, е да решат няколко сериозни дисбаланси в нашата Конституция. Единият от тях е следния. Имаме пряко избран президент. При парламентарното управление президентите обичайно се избират от парламента, а не са пряко избрани. Затова някои дори анализатори, френските политолози, определят България като полупрезидентска държава. И всъщност тяхното твърдение е, че силата на президента не идва толкова от правомощията, които му се дават или не му се дават, а от именно прекия вот. Защо това са направили великите народни представители от Седмото Велико народно събрание, можем да четеме от стенограмите, от спомени, от монографии, които излезнаха, но най-общо може да бъдат обобщени със следното. Тъй като към онзи момент президента доктор Желев е бил от СДС, мнозинството е било на БСП в Седмото Великонародно събрание и те са преценили, че може би е по-малък риска да бъде пряко избран президента и решават чисто политически, както повечето неща, които се решават в една конституция, да имаме пряко избран. Защо тръгнах от там? Защото всъщност този дисбаланс се търси сега решение през това да имаме ограничения в начина по който се формира служебно правителство и ще се упражнява властта във време, в което не заседава парламент. И това доведе до няколко промени. Веднъж да има непрекъсваемост в работата на парламента и на второ място да имаме ограничаване в лицата, които могат да заемат позицията на министър-председател. И на трето място един текст, който не знае доколко ще издържи в Конституционния съд. Аз съм с сериозни съмнения, че той ще остане, че може да бъдат въведени допълнителни ограничения с закон за работата на служебното правителство. Защо казвам, че съм скептик, че този текст ще остане? Защото имаме едно тълкувателно решение. Тълкувателните решения на Конституционния съд стават част от Конституцията и там е казано, че не може да се ограничава дейността на правителството. Изключая, те са написали кога всъщност няма правомощия. Това е времето, в което има служебно правителство. Естествено, не подлежат на парламентарен контрол тези министри, защото са назначаеми от президента и е разпуснат парламента. Сега обаче с предложението, което е направено, това ще може да се случи. Тоест, там някъде са търсени решенията да се решат тези проблеми, да нямаме дълго време без действащ парламент и ограничения в работата на самото служебно правителство. Без да съм с риск да сбъркам точно автора, мисля, че самия правосъден министър в момента или негови колеги от парламента обясняват, че всъщност идеята за промяна на конституционния ред в страната през Велико народно събрание само единствено засяга наистина начина, системата, политическата ни система, например, република или монархия, президентска република, парламентарна република. Сигурен съм, че сме го обсъждали това и в предишни ваши участия в контракоментар, но в каква степен сте съгласен с такива твърдения? Тоест, опростено надолу логиката означава, че всяко народно събрание би могло да променя елементи от грубата настройка, без да пипа, или по-скоро фината настройка, без да пипа грубата структура, нали? Това, което е установено от Великото народно събрание, седмото, както вие казахте. Приемате ли и в каква степен подобна логика? Да, в учебниците по конституционно право, лекциите,
Там, когато говорим за форма на държавно управление, имаме предвид република, монархия и съответно подвидовете парламентарно, полупрезидентско, президентско управление. Разбира се, това е най-общото и най-голямото. Тук обаче трябва да имаме предвид, че практиката на нашия Конституционен съд е доста по-различна и прочутото решение 3 от 2003 година доста разшири представата за това, кое е промяна във формата на държавно управление. Като бих се опитала да обобща тяхната теза, че не е само деленето на република, монархия и полупрезидентска, президентска, парламентарна, но и когато станат сериозни дисбалансите вътре в отношенията между институциите, също има риск да бъде нарушена тази основна формула, по която функционира държавата, именно формата на държавно управление. Вярно е, че ако бъдат разрушени дисбалансите, как ще я наречеме, е едно, но може да се получи нещо съвършено различно като форма на държавно управление. Аз много често казвам на моите студенти, че това, че пише в член 1 на Конституцията, че България е република с парламентарно управление, не е най-важното. Можеш и без него, и в много конституции не е дефинирано по този начин формата на управление. А тя се извежда през правомощията, които имат съответно институциите и баланса между тяхните отношения. В този смисъл, разбира се, голямото е това, с което започнах, но разбира се, трябва да гледаме и как се решават правомощията на отделните органи, защото може да твърдим, че е парламентарна, но да сме я направили по начин, по който е малко далече от нея. Всъщност, какво е парламентарно управление? Може би това да кажа все пак с няколко изречения. Всъщност, парламентарно управление е тогава, когато изпълнителната власт, правителството, проистича от Народното събрание. Всъщност, това го имаме в Конституцията, имаме го и преди тези изменения, ще го имаме и след измененията. Има, разбира се, един момент, в който това парламентарно управление изчезва. И това е в случаите, в които имаме служебно правителство, т.е. когато не може самия парламент да се справи с основната си задача. Е, това очевидно. Този дисбаланс, който по Конституцията, доколкото аз разбирам текстовете, е извънредна ситуация, чрезвичайна, ако използваме русизъм. Може би той е основният дразнител, казвам го образно, за сегашния законодател. И това навежда. Това ги подтиква към тези промени, свързани с две от тези три неща, които по-рано посочихте. Служебния премиер, ограничава се кръга за избор на служебния премиер и министрите служебни. И разбира се, идеята в подконституционно, на подконституционно ниво, на ниво закон, да се регламентира дейността на служебния кабинет. От тази логика, ако правилно аз разбирам, проистичат два въпроса. Единият е дали изпълнява тази задача законодателя в момента. И вторият, може би с него да започнем, дали това е единственият проблем, ако използваме такава популярна терминология, в извънредна ситуация, при която президента има власт. Ако поразсъждаваме върху неговите правомощия, далеч не е само единствено неговата власт сведена до това да назначава служебно правителство. Той има и други правомощия, с които може да влияе. Сега предстои избор на конституционен съдия. Видяхме президента Плевнелиев как бламира избора на един, назначаването на един от конституционни съдии през неговия мандат. Тоест, въпросът просто казано в едно изречение, само това ли са тези правомощия на президента, през които той участва де-факто в законодателната или изпълнителната власт? Ами не, той участва на много, в много ситуации, най-вече с изпълнителната власт. Това е просто заради исторически как се е развила фигурата на държавния глава. Тя идва от монарха всъщност и постепенно му се отнема власт. Но тъй като основната му власт и управлението на една страна е в изпълнителната власт, най-много са там досега между държавния глава и правителството. Но и с законодателната има отношение, има и с съдебната, където беше малко по-окастрен сега. Но тя е съвсем малко поначало ролята му в съдебната власт.
и то по-скоро е символична, беше свързана с указите, които могат да се издават за след като Висшия съдебен съвет, а сега вече двата съвета излъчват председатели на върховни съдилища или главен прокурор. Но разбира се, че няма да изчезнат правомощията му като фигура, която има отношение вашия, към всички институции и правомощия. Вашия пример беше добър за президента Плевнелиев и реакцията му по повод клетвата на един конституционен съдия преди около 10 на години. Да. Вече минаха, може би и повече. Това не е конституционно правомощие на президента. Никъде в Конституцията не е записано. В закона всъщност е казано, че присъства. Без да е казано като присъства какво прави. Тоест част от публиката. Да. От така, предаването на авторитет на цялата тази процедура, която е свързана с полагането на клетва. Отсъствието демонстративно на президента, в случая той напусна, да, не е просто не отиде, се прие по силата на закона, че имаме недовършен фактически състав и беше голяма юридическа главоблъсканица. Е ли, не е ли? Да, така че този пример е хубав, за да видим, че влиянието не всеки път е точно разписано в правна норма. Затова се връщам на думите, с които започнах, че френските политолози казват силата на президента идва не толкова от правомощията, а от прекия вот. Е факт и затова го усещаме като такова влияние не само сегашния президент, да, но и предходните. Те винаги са били с едни високи рейтинги, просто защото минават през вота на избирателя. Друг въпрос е дали това е добро решение. Дали то не създава това напрежение между институциите, които ние виждаме в България. И това не е само със случая с президента Радев. Напрежение е имало и с предишните президенти. Да не изреждаме всички случаи, но то е неминуемо, защото се получават различни политически сили, много често едни срещу други са воювали дори персонално лицата в политическия живот. Ние знаем, имали сме президенти, които са били активни политици, дори президента Първанов беше председател на политическа партия. И естествено тези отношения и политически възгледи рефлектират в отношения с институции. А изпълнява ли законодателя или по-скоро отнема ли аргументи на френските политолози с тези промени или по-скоро те изпълняват някакви вътрешни адхок цели, такива, понеже... Мисля, че няма да променят позициите си, да не говоря от чуждо име, да, но практически прекия вот остава. Вижте, служебното правителство не правише впечатление никому само до преди около 3 години. Е, защото имахме 3 години подред служебни правителства, може би за това. Сега започнахме да го виждаме като проблем. То е проблем. То е проблем. Аз съм отдавна привърженик на по-крайна теза въобще да бъде премахнато служебното правителство. Смятам, че нищо толкова драматично няма да се случи, ако действа избраното от парламента правителство по време на провеждането на изборите. И това го виждаме в много страни. Даже по този начин всички ние ще се ориентираме политически как да гласуваме, защото иначе ни сменят образите, които седат пред нас в ролята на управленци и почваме да позабравяме какво е правил, какво е направил, да, министър-председател и членове, да, на кабинета. Да. Това е може би през да продължим темата през тезата за непрекъсваемост. Това се атакува, тази теза се атакува или тази промяна по-скоро се атакува от президента с
насочена е срещу точно тези разпоредби, които уреждат срока на пълномощията на различните, цитирам, различните легислатури на Народното събрание. Мисля, че за това и вие говорите, и дали се намери отговор в крайна сметка на този казус, при който е възможно, чувахме анализи и критики, да се припокрият два състава на Народното събрание, старият и новоизбрания, който макар и не положил клетва, с решението на ЦИК на практика и де-факто и де-юре е избран нов състав на парламента. Този въпрос намери ли своя отговор или тук президента също има шансове да отпадне и този текст с решение на Конституционния съд? Според мен има шансове, ще видим, разбира се. Да. Ще кажа защо. Според мен е големия проблем в измененията в Конституцията, които се направиха, е в частта извън съдебната власт, че те не бяха достатъчно дискутирани. Ако за съдебната власт се направиха, и това го казвам като човек, който бях поканена в така наречения обществен съвет към Комисията Конституционната, ако за съдебната власт се направиха поредица обсъждания, в които участваха представителите на съдебната власт, съсловни организации, заинтересовани граждани, неправителствен сектор, няколко поне големи дискусии бяха и извън комисията направени. За тези въпроси, които са свързани с начина, по който ще функционира парламента, служебното правителство, т.е. останалите въпроси, които бяха предмет на изменения в Конституцията, някак си минаха и заминаха. Още така претупани, бих казала, и буквално за часове обмислени. Още съм първоначалният текст, който беше в проекта, създаваше проблеми и аз в становището, което бех написала, го бех посочила, че се получава така, че в един и същи момент ще има два парламента. И кой е парламента, който е легитимният? Този, дето му изтича 4 годишния срок, или този, който току-що е избран? Проблема идва и от решение на Конституционния съд, който казва, че мандата на народните представители почва да тече от датата на избора. Освен това, в самата Конституция казва, че 4 годишен е мандата. Сега всъщност, и тук защо казвам, че доста претупано във времето, беше ни предложен един текст, който когато почна да го гледа комисията, аз поисках думата и казах на колегите в комисията, в парламентаристите, че според мен текстът така както е предложен не може да работи, защото те си противоречат алинеите вътре в самия член. Те се позамислиха, изведнъж видяха нещо, че има проблем и казаха, о, да, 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 вярно. И на другия ден си приеха текст, който си приеха. Това не връща... Ако беше имало време спокойно да се обмисли, да се изкоментира, да се дискутират всички тези въпроси, струва ми се, че нямаше да се стигне до създаването на текст, който се поражда в най-малкото въпроси. Какво ще реши Конституционния съд, ще видим. Ще видим, да. Това ни връща в някаква степен към въпроса с резервната скамейка, да го кажем, на футболен език, от която президента ще може да назначава съответно министрите и служебните и служебния министър-председател най-вече. Този въпрос, според вас, достатъчно адекватно ли е регулиран, тъй като и това може би косвено, но и това се атакува пред Конституционния съд, включително и възможността, както казахме по-рано, мисля, че го обсъдихме и това, за решение на законово ниво, не на конституционно, за ограничаване на правомощията, свиване на правомощията на служебния кабинет. Но сега въпросът ми е по-скоро за министър-председателя и тези няколко личности или по-скоро позиции в държавата, от които те могат да бъдат избрани от президента. Дали нещо е целесообразно, не значи, че то е противоконституционно. И тук аз по-скоро съм резервирана за конституционно съобразността, че няма да издържи. Но разбира се, възможно е да има тълкования с оглед фигурата на най-вече на председателя на Народното събрание. Иначе за останалите фигури несъвместимостта
отива на законово ниво и чух заявките, че те ще бъдат променени законите на, за Българска народна банка, за Сметна палата, за омбудсман, защото в сегашните закони изрично те имат забрана да се занимават с каквато и да е политическа работа, да си министър-председател е много политическа работа и деца казва, може би най-политическата. Но това е на законово ниво. По-скоро тук председателя на Народното събрание е наистина голям проблем, защото парламента вече е неспособен да излъчи правителство. Председателя е много политическа фигура, защото то всички депутати са такива, но председателя пък съвсем така олицетворява дейността на тази институция, която е мястото за политическия сблъсък. И следва да имаме предвид, че ако той стане, той тя, няма значение мъж-жена, стане министър-председател служебен, няма да може да се кандидатира за народен представител, защото ще влезе в конфликт и то на конституционно ниво. Тоест, отварят се следващи въпроси. Дали ще издържи тази формулировка, предстои да видим, разбира се. Но тук беше повдигнат и един друг въпрос от колеги при обсъждането на този текст. Следва ли въобще на конституционно ниво дефинираме такива фигури, такива фигури като, например, заместник омбудсмана, който го няма въобще в Конституцията, с цялото уважение към тази личност. Обаче няма го описан като конституционен орган, а изведнъж ние му даваме на заместник омбудсмана правото да бъде и министър-председател. Тоест има една дисхармония, бих казала, в подхода, който е направен към този текст. И оттам очаквам да видя дали ще го възприемат като противоконституционен. Пак ще кажа, за мен е тук по-скоро е нецелесообразен и противоречащ с други закони, но възможно е да се стъпи както има в искането за принципа за правовата държава. Ще чуеме и различните мнения. За да навлезем с малко повече конкретика в конкретно попълването на състава на Конституционния съд, преди това обаче също спор имаше около разпоредбите, които дават право на хора с двойно гражданство да бъдат народни представители и съответно министри. Сега тук много спорове има и аз съм склонен да приема, че няма съществена драма, дилема в това някой българин, наш сънародник, който е и гражданин на държава от Европейския съюз, да взема този, да съвместява двата поста, тъй като се предполага, че интересите ни заради членството в Европейския съюз са в голяма степен националния интерес, съвпада в голяма степен с този на Съюза. За държава, която не е в Европейския съюз, но е в НАТО, например Канада е една от тези държави, този въпрос сякаш е по-щекотлив и по-труден за намиране на отговор. Тези разпоредби също се атакуват пред Конституционния съд от президента. Вашето мнение какво е? Даден ли е достатъчно ясен отговор именно на тези съмнения за, ако щете дори чисто тривиалното, работа в интерес на другата държава, втората, която му е дала гражданство, а не на... Да, слушаме. А може да е гражданин, който не е нито с придобито, на страна, да, натурализиран, на Европейския да. Съюз, нито на НАТО. Нали? Да, и това също, да. Страна, която не е особено приятелски настроена към България. Пак заради бързане, пак заради нежеланието да се обсъжда и да се отхвърля всичко, което е казано, не можа да се погледне на тези текстове малко по-внимателно и да се чуят аргументи. Нещо повече, ние тези, които пак експертната общност, която бяхме, обърнахме внимание, че не е само до Конституцията, ами на законово ниво има много ограничения за това да не може лица с двойно гражданство да заемат позиции. Това е и в сферата на сигурността, държавните служители, съдии, прокурори.
Щом освободим на конституционно ниво, то това рано или късно ще слезе и на законово. Да, едно е да си член на Европейския съюз, там нещата изглеждат по друг начин, но пак е възможно да имаме конфликт на интереси. Вижте, България е много либерална към двойното гражданство. Да и малко страни, членки на Европейския съюз, не разрешават двойно гражданство. Така че те нямат тези ограничения, ама нямат ограничението, т.е. имат ограничението първо на ниво гражданство. Да. И вече оттам съответно следват последиците за кой ще е депутат, кой е министър. На всичкото отгоре струва ми се, че текстовете така както беха приети създават двусмисленост. Примерно имаме спор с колеги и аз не мога да кажа със 100% сигурност кое е вярно, дали министър може да е с двойно гражданство или не. Защото текста така е преднесен и разписан, че може да се възприеме, че не може, но някои смятат, че и към министрите имаме това отваряне на врата. Аз не искам да. Да, просто искам да кажа, че бързането не е добър съветник, особено пък за конституционни промени. Аз не искам да сведа разговора с вас до ниво така таблоиди, ако щете дори, да. Но се налага се от само себе си сякаш впечатлението, ако не е твърдото мнение, че част от тези промени са наистина в името на някаква моментна конюнктурна цел или интерес. Просто сега нещо ни дразни и се опитваме на ниво конституция да изрежем корена за този дразнит, на този дразнител. Имате ли отношение към този поглед? Той наистина не е на ниво... Има и нещо повече. Аз няколко пъти го чух по време на обсъжданията. Ами ние сега ще го приемеме, пък ако сме сбъркали, Конституционния съд да ни го оправи. Да каже, че не сме прави. Което не звучи добре. Не звучи добре. Не звучи добре. Най-меко казано. Добре, да продължим нататък. Тогава това е достатъчно изчерпателен отговор. Не звучи добре, да. Лошия вкус остава. Две години откакто Народното събрание трябваше да попълни състава на Конституционния съд. И отново ще избягам от конкретната личност на оценка, тъй като не е това целта и на предаването, а и не искам и вас да ви обличам в това, но основните спорове около кандидатите, които се предлагат в момента е за така наречения стаж, юридически стаж. Проблема се свежда до не до личността, личността можем да я харесвам или не, а наистина до професионалните компетенции. И сега тук се сблъскват може би две гледни точки. Едната е текста на правилника за организация и дейността на Народното събрание, според който периода, в който даден народен представител е бил действащ народен представител, се брои и се зачита за трудов стаж. Но сега действащия... По специалността, да, по специалността. Но сега действащия закон за съдебната власт, който урежда понятието юридически стаж, сякаш дава малко по-различно тълкование по въпроса. И въпросът е дали главният секретар на Народното събрание може да издава такова удостоверение и дали наистина, ето, конкретно ако говорим, един конституционен съдия има колко? 8 мандата, мисля, че е в Народното събрание. Сега един от предложените има също немалко години в парламента и това се изважда като аргумент. Дали е юридически стаж или не е юридически стаж? Вашето мнение какво е? Вижте тук, разбира се, оставям главния секретар какво е написал, защото не е най-важното. По-важно е какво пише в правилника, имайте предвид, че правилника на парламента е с ранг на закон. Да. Което вече го прави наистина нещо по-различно и след като приема, че има стаж по специалността, би трябвало да нямаме този проблем. Доколко това е добро решение, е друга тема. И аз приемам, че това е въпрос за дискусии. Знам аргументите защо по този начин е прието на времето, за да не се получи така, че да не могат да бъдат привличани хора с определен вид образование и професии. Защото представете си един адвокат, съдия, прокурор, ако времето, в което ще е в парламента, няма да е в професионалната си дейност,
кой ще се съгласи? Нали? Защото това са години, които са за специализация, след което ти ги искат, за да заемеш определена позиция. Това са били мотивите на времето. Знам Те големия проблем ще отворя, на прощавайте. депутати лекари. Там е по-голяма драмата, защото въобще няма значение дали е по специалността или не, а те поддържат и ходят и оперират във времето, в което са депутати, защото не искат да загубят квалификацията си. Сега от времето на 30 и повече години, откакто имаме новата конституция и от казуса, който в момента седи пред парламента, може би депутатите ще се замислят кое, какво и докъде би трябвало да бъде по този начин уредено в правилника. Но сега те имат формалното основание да кажат, ами да, налице са тези изисквания за 15 години юридически стаж. Говоря чисто формално, това е отговора. Освен това, те най-вероятно ще стъпат и на едно решение на Конституционния съд, в което се казва, че преценката за това дали едно лице отговаря на конституционните изисквания, се извършва от органа, който прави тази преценка. Преди години беше сезиран Конституционния съд за един конституционен съдия, който беше избран, и там пък беше атакувана другата характеристика за високите професионални и морални качества. И тогава съда отговоря ми да му мисли органа. Той е този, който преценява, който преглежда всички документи, така че топката в момента е в Народното събрание. Те да прегледат внимателно, да преценят доколко това, което имат пред себе си, отговаря на конституционните изисквания и формално, а и по същество, като съдържание, като компетенция. Тоест, ако аз правилно разбирам, преценката по конкретния казус, който в момента е така на обществена дискусия, е и, освен, както вие казвате, в топката на Народното събрание, е и политически. Бих казал изцяло дори политически въпрос. Ами, вижте, повечето въпроси в конституционното право са Са такива. политически, да. Да, Да, защото ако. то е на границата на политиката. Затова казваме, че то е политически ориентирано. И дебата е политически винаги, когато се води дебат относно конституционни разпоредби. Ето това, което ни говориме, колкото и да се опитваме да бъде и далеч от политика, но то е политика. Дали да е по един начин служебното правителство или по друг, а дали да са едни или други правомощията на президента, това са политически въпроси. А Те не са някакви тази юридически такива лабораторни неща. допълваща смисъл на това, което обсъждаме, информация, тя така приближава ли ни до верния отговор? Юридически стаж е времето, през което дадено лице е работило на някаква длъжност, за която се изисква две неща: юридическо образование и придобита юридическа правоспособност. Този термин юридически стаж е уреден не само в Закона за съдебната власт и в Конституцията като изискване, но и в Закона за адвокатурата, а Висшия съдебен съвет наскоро, не знам дали наскоро, но имаше тълкувателно, така произнесе с тълкуване относно значението на юридически стаж. Това Да. доближава ли ни до отговора на въпроса какво точно означава 15 години юридически стаж? Аз си го представям така. Знам, познавам, а и вие познавате депутати, които практикуват, ходят в съдебна зала и съвместяват двете длъжности. Но има и юристи, които нямат правоспособност за адвокати, имат юридическо образование, те са народни представители, но дали това, че са 2, 3, 4 или 5 мандата народни представители, се брои автоматично съответно за 10 или 15 или 20 години юридически стаж? Ами, вижте, това е хубав казус, Да. ще кажа, за да бъде изяснен. Казвам го, защото не случайно подобни въпроси са възниквали като проблеми. И този проблем е бил свеждан понякога и за това какви са нормите на правилника и доколко те могат да решат един или друг проблем. На всичкото отгоре, тук имаме конституционно изискване.
Така че това, което имат да решават депутатите сега, никак не е без значение, защото това ще отвори път и по-нататък за следващите им решения, които те ще взимат по повод това, какви са, как се изпълняват изискванията в Конституцията. Казусите са различни. Аз самата, тук докато изреждахте, ти казах, коректното е да кажа и своя стаж, и моя стаж как е бил. Аз имах 10 години адвокатски, преди това една година като стажант съдия и станах депутат. И бях адвокат съвсем доскоро. Но след това бех и преподавател, което също се смята за юридически стаж по специалността. Тоест, виждате, че няколко различни позиции, които Категории, да. човек заема, все могат да бъдат юридически стаж по специалността, а не е задължително да си непременно съдия, прокурор, следовател, за да отговаряш на тези изисквания. Нещо повече, изискването само за толкова години за конституционен съдия, а и на други места в Конституцията подобни изисквания, са с оглед това, че не е лошо, може би, един човек да има и друг опит. Не само чисто магистратски имам Да, предвид. да. Да не Защото минава само тогава през пък съдебна имаме, зала, да. да, имаме и един по-различен поглед. Ето сега, например, предложението за новия Висш съдебен съвет и прокурорски съвет е да влезнат през парламентарната квота лица, които не са съдии, прокурори, следователи. Тоест да бъдат с различен тип професия, за да имат един различен поглед вътре в този орган, за да не се получава пък затваряне и капсулиране на системата. Да, Така че не е лесен отговорът да му мислят депутатите. На нас ни е лесно, можем да коментираме. бих казал да мислят как ще го обяснят политически на своите избиратели и на Абсолютно. своите опоненти, да. Да, и тук може би трябва да кажа следното. Да. Според мен е голяма грешка допуснаха за начина по който стартира тази процедура за избор на конституционни съдии. Заявката беше по повод промените в Конституцията, че вече ще има друг подход, когато се решават кадрови въпроси. И този друг подход, така за регулаторите, верно, че се говореше, но то за всички, които имат да избират, следва да е един, да бъдат правени повече предложения, да има възможност за задаване на въпроси, за преценка на самите лица и то от Е изслушване, хората, да. които са заинтересовани. Да, ама то изслушване при предрешен избор е ясно какво е. Нали, аз сега гледам БИПИ, Българския институт за правни инициативи, е направил подобни искания. Обаче същия тази организация многократно е пращала до депутатите предложения за друг ред, т.е. да има повече на брой номинации и между тези номинации да се направи излъчването окончателно на тези, които преценят депутатите. Пак е тяхно решение. Никой не им го отнема. Да. Да преценят кои според тях са най-подходящи, които са се представили най-добре, които имат солидна биография, която ги е впечатлила. Но това не се случи сега. Аз не знам дали има технологична възможност да се случи, но да видим Не, какво вече ще ни. няма да Вече кога. няма. Тоест, това е, разбирам ви. Минахме през мнозинствата. Те също са част от текстовете, които атакува президента в своето искане до Конституционния съд. Конкретно мнозинствата можем да ги сведем. Регулаторите може би са основният въпрос, който така можем да обсъдим през квалифицираното мнозинство, две трети от народните представители. Тук отново има няколко нюанса този въпрос. Един е политическия, т.е. тази доста несъвместима комбинация в момента, която управлява, ще продължи да избира и назначава, да попълва състава на регулаторите в България. 16, някои казват, и над 80 души общо трябва да бъдат избрани.
Тази процедура, по начина по който е променена и атаката на президента пред Конституционния съд, може ли също да навреди, да ограничи, да окастри шестата поправка? Аз смятам, че този текст е противоконституционен. Заявила съм позицията си в писменото становище и устно, когато се обсъждаше в новата му редакция. И аргументите ми са за това, защото има текст в самата конституция, който говори съвършено по друг начин за мнозинствата. И там е казано, че имаме обикновено мнозинство, а квалифицирано може само в случаите, в които самата конституция е заявила това. Новия текст, който приеха депутатите, казва, че в закон може да се променят мнозинството. Те го направиха и преди този текст с закона за КПКОНПИ или както там се казва в момента, където са приели, че с 2/3 мнозинство може да се избира ръководството на тази комисия. Тук, според мене, има се чисто политически мотиви, които колегите от Конституционната комисия сложиха на първо място пред правни. Мисля, че те разбираха много добре, че правят текст, който противоречи на текстовите в Конституцията, но политическо решение. Добре, политическо решение, но това политическо решение не съм сигурна или по-скоро съм така убедена, че няма да издържи. Може и да ме опровергае Конституционния съд, но по-скоро смятам, че тук има сериозни аргументи да се обяви противоконституционност. Тъй като има мнения, които съвпадат с вашето и идват от различни, от пълния спектър, политически спектър, нека го кажем така, струва ми се напълно основателен въпроса в крайна сметка с тези промени, с, ако щете, дори обсъжданите номинации в момента, с процедурата, това, което вие казахте, според вас разбирането, че нормите, които приемат, са противоконституционни. В крайна сметка, наистина въпросът се освежда до това и той излиза сякаш от сферата на правото и навлиза наистина в сферата на обществено-политическите дискусии и проблеми и въпроси. Но какво стана с положителните герои? Те сякаш са на изчезване вече, които наистина отстояват и мислят в рамките на върховенството на правото. Голям въпрос. Тук вече ми е трудно. Трудно ми е да отговоря какво става с положителните герои, защото положителните герои поначало, вижте, живота е по-шарен и по-сложен от бяло и черно и от добро и лошо. Обикновено имаме нюанси. Опишете един-два по-светли нюанса, моля ви тогава. По-светли. По-светлите нюанси, когато ме питат какво мисля за управлението ми, светлите са, че посоката е правилна. Геополитически седи на точна позиция това управление, посока Европейски съюз, НАТО, срещу агресора във войните, които сме заобиколени около нас и в Украина и оттатък морето, Близкия изток. Тоест тези голямите въпроси са във вярната посока. Оттам, разбира се, можем да правим изводите, че не само добри неща се случват. Сложно е подобен тип управление. Съгласете се, че... Сложно е, защото практически това са воюващи помежду си политически сили, които сега са принудени да бъдат заедно. Въпросът е дали не им хареса да бъдат заедно. И ако им е харесало, докъде? Защото за да може да продължат, трябва да бъдат, т.е. да продължат заедно, трябва да си дават сметка и за електоралните ефекти. Така се опитвам да отговоря за положителните. Не знам дали ще се съгласите, но в крайна сметка наистина главния, така, водещия мотив, геополитическия вектор на България, него дори можем да го сведем до ниво оценка към кабинета и един или двама министри, да речем военния,
на отбраната, нали, те не са достатъчен отговор на този въпрос, добре ли се справя правителството преди ротацията, но пак ще се върна на въпроса си. Геополитическия вектор, струва ми се, сериозно се компрометира този стимул за, и за движение, и за доверие, движение напред и доверие, именно през упростяването на разговора до квотни пазарлъци. Това мотивира въпроса ми. Така е, и това разочарова много. Аз виждам реакцията в медиите, в коментарите около мен, нали, познати, приятели, колеги. Не прави добро впечатление, най-меко каза. И надявам се това да бъде отчетено от участниците. Така да го кажа. Да намерят някакси изход от тази ситуация. И не само от тази. Тази добре, но следват други решения. Да, мисля, че ми останаха максимум още два въпроса. Единият е, в крайна сметка, понеже говорим за тези промени, очаквате ли резки движения от страна на президента, например, подобно на действието на президента Плевнелиев? Ако говорим за сегашния президент в предния му мандат, той каза, че внимателно ще се запознае с мотивите. Мисля, че той подписа указа за Цацаров, но така или иначе не се запозна с мотивите, да не сбъркам, той ли беше или Плевнелиев. Мисля, че Радев беше точно в първия си мандат, Радев. И... Той е Радев за Гешев. За Гешев, прощавайте, за Гешев, не за Цацаров, да, при смяната с, на двамата, да. Та сега, възможно ли е такава рязка, това ще бъде силна политическа заявка, ако той, да речем, по този начин бламира процедурата по встъпване в длъжност на двамата или на един от двамата от парламентарната квота конституционни съдии? Когато бъдат избрани. Разбирам, да, като сигнали, които идват от президентството. Вчера вицепрезидента Илияна Йотова е казала, че ще спазят всички процедури. Тоест да не очакваме подобен тип решения. Да. Но отварям следната скоба. Все пак говорим тази вечер. Да. До момента, в който ще се проведе самата клетва, могат да се случат други неща. Те първа трябва да видим и парламентарните... Да, как ще протече самата процедура, но по-скоро струва ми се, че сигналите са за това, че няма да има подобен тип действия. Докато в случая с Геше, там изрично в Конституцията се казваше, че президента има право веднъж да откаже да издаде указ за съответното лице, което е предложено. И дори ако си спомняте, имаше дори към него упреци за това, че при второто предложение, което дойде от Висшия съдебен съвет, той все пак издаде накрая указ, имаше гласове въобще да не го прави, да, което обаче, ако това беше направил, ще да е в нарушение на Конституцията, разбира се. За разлика от предходния президент Плевнелиев и тогавашния нов член на Конституционния съд. Щеше да е нарушение според вас? Ами ако не беше издал указ, говоря за президента Радев и за главния Гешев, прокурор, да. Гешев. Да. Добре, тези промени, аз приемам добрите намерения, приемам и вашия оптимизъм, че посоката е правилна, но те са, както всяко едно действие подобно законодателно, те са, имат цялостна логика. Вярвам, като пътя към ада е покрит с добри намерения. Така ми е прозвуча. Почти, да, почти изпреварихте въпроса ми, ще го задам. Въпреки това ще го задам въпроса. Вярвам, че в главите на законодателя наистина те гледат цялостно една картина, както те си я представят за стъпка напред към утвърждаване на правовия ред и върховенство на правото в България. Но ако вашите и на ваши колеги конституционалисти опасения, че е възможно някои от тези норми да отпаднат в Конституционния съд, се реализират на практика, това означава едно от двете, може би и двете в комбинация, подобно на чудовището на професор Франкенштайн, ще имаме един урязан и скърпен краен продукт. И възможно ли е при тези промени в крайна сметка да функционира нормално Конституцията, тъй като някои неща ще са направени, други ще са върнати в изходна позиция, кои норми ще влезат, ще останат в сила по старата Конституция или няма да ги има изобщо, ако бъдат отменени? Струми, това е важен въпрос, съществен, и може би това е добър финал на нашия разговор.
Важен, много важен, още повече, че се чуха гласове за това, че съществува такъв риск и то на базата на едно решение от преди няколко години на Конституционния съд, което каза, че когато се обявят определени разпоредби за противоконституционни, не се възстановяват предишните. Да. Сега, част от темите, за които ние говорихме, са нови разпоредби. Ако бъдат обявени за противоконституционни, никакъв проблем няма да има, т.е. просто няма да действат за напред. Освен това, аз съм склонна да приема позицията на професор Пенчо Пенев, който преди около 10 дена, може би, излезе с една статия, в която казва, че в този случай при конституционни промени, според него не следва по този начин да се приема и тълкува, че може да се появи правен вакуум, а ще трябва да се възстанови действието на предходната норма на конституцията, защото неговия аргумент, защо казвам, че възприемам, защото казва, представете си, ако решението е, че трябва да има Велико народно събрание, а такова не бъде свикано. Може ли да оставиме държавата с нерешени въпроси и нефункциониращи системи? Разбира се, че не може. И аз разчитам на това и го казвам не като някакъв оптимизъм, а защото конституционните съдии са пазители на правовия ред. Не само просто на конституцията. Те са пазители и на държавата и не вярвам, те са разумни хора, да вземат решение, което да е в ущърб на държавата и да я постави в невъзможност да функционира. Тоест, очаквам от решението им, ако бъдат обявени разпоредби за противоконституционни, да има и обяснение какво се случва нататък. Да. И Конституционният съд сам по себе си, аз съм склонен да приема мнението на юристи, че не е в буквалния смисъл част от съдебната система, О, той не е. но Не, има и не, той доста не е. по-образно, да, това исках да ви попитам, има доста по-образно описание, което чух тези дни, че всъщност той функционира като, подобно на горна камера на парламента. Какво всъщност е Конституционният съд? Не е и горна камера на Да, това беше парламента, образно сравнение, да. по-различно. Но това е по-скоро една от политическите институции на държавата. Конституционният съд не е част от съдебната власт. И самия начин, по който се формира, ни подсказва, че там се взимат и политически решения. Една трета идват от президента като назначение, една трета от Народното събрание и само една трета от съдебната власт. Това само по себе си говори за това, що за орган е Конституционния съд. Благодаря много за това участие, професор Екатерина Михайлова, по И аз ви темата за благодаря. конституционните промени. Благодаря ви, лека вечер и да се надяваме, че Лека. ще имаме по-скоро положителни поводи за разговори от тук нататък, да обсъждаме Надявам се. стъпки напред, а не връщали се стара норма или оставаме без някоя норма конституционна. Благодаря ви, лека вечер. Така. Благодаря Лека ви. вечер. Лека. Лека. Това беше днешния епизод на Контракоментар с професор Михайлова. С нея обсъдихме конституционните неволи, нека ги наречем така, в българския политически живот. Надявам се, че отговорите и коментарите на моя събеседник и ваш гост тази вечер ви доближиха до по-пълно и по-цялостно разбиране на това какво сътвори, казвам го без грам ирония, законодателя. Завършваме днешния епизод на Контракоментар. Ще се видим утре с поредния гост и събеседник и разбира се, сега е момента отново да ви благодаря за подкрепата, която оказвате на Контракоментар, тъй като по този начин вие гарантирате качествена информация, свободно достъпна информация и независима информация, която идва от събеседниците и гостите в Контракоментар. Супер чат на живо, супер тенкс, ако гледате на запис, или всеки един от начините, които съм изброил в описанието към този и всеки друг епизод. Текста под видеото. И разбира се, Контракоментар може да бъде място и за вашата реклама, така както е място за рекламата на културния център G8. Техният уебсайт е gacinema.com. Ето това е. Може да го разгледате, може да видите програмата на културния център и да си изберете някой от филмите, които показва G8. Намират се на улица Глас 100 номер 8 в София, а това са техните уютни киносалони.
Като стана дума за местоположението, на 19 януари, само след 3-4 дни в петък, в 19 часа, мой гост и събеседник ще бъде доктор Мицов. С него ще си говорим за кафа на музиката и това, в което тя се превърна до днес. Ще си говорим за тази суб- или контракултура на така наречената сръбска музика, която, минавайки през границата някъде на 50 км от София, у нас се превърна в чалга, в фолк, турбофолк, етнорок и какво ли още не. Това ще бъде на 19 януари. Билетите вече ги има на касата на центъра. Обадете се, запазете си места и ще се радвам да се видим наживо в салона на културния център Г8. Контракоментар може да бъде гледан и в програмата на телевизията ВНТ, както и в мрежата на Netera и Elemental TV за българите по цял свят. Но естествената среда, там където сме всяка вечер, както и тази вечер, е YouTube. Ще се видим утре. Благодаря ви много. Лека вечер и късмет!